Здравейте, днес ще покажа как да си изтеглите Naruto Mugen от Zamunda. Първо влизайте в Zamunda. И така, пишете Naruto Mugen. Само това. После цъкате се арч. Тук виждат игрите, която се игра или Battle Arena 2 Mugen или пък Mugen 2011. Аз избирам Battle Arena 2. После цъкате Download. И го теглите от тук. Сега в момента се тегли. Аз го тегля от MediaGet. Може и от торент, но аз от тук го тегля. Така ще чакате да се изтегли. Аз ще ви покажа инсталацията. И като са изтегли вече, цъкате папка. После сега ще се отвори папката. От тук да излизаме. Ето я папката. Цъкате там. И отгоре е инсталацията му. Цъкате там. Лесно е да се изтегли и да се инсталира, тъй че няма проблем. Тук се избират и езика. Аз избирам английски. Окей. Next. Тук трябва да са тъй. Next. Тук и install. И вече се инсталира. И това беше от мен. Ето го. И лесно се тегли, както видяхте. Довиждане.